не преди малко, докато летяхме насам, нали знаете, че като излетиш и пилота се обажда и казва, дами и господа, ще летиме на 9000 метра с скорост 800 км в час, полета ще продължи 40 минути, ще касне на летище Варна в 3:15 и тишина. И след малко пак се обажда и уважаеми пътници, съжалявам, обаче стюардесата е страшно нескопосана. Ново е момичето и разля таблата с кафето върху мене. Ако знаете какво голямо петно им отпред на ризата. И Ненчо ме бута и вика, да, ти да видиш какво кафе петно им отзад на панталоните. Така тук сме събрали по един много хубав повод. Рожден ден, нали? Рожден ден на моя Варна, нали така? Между другото, аз имах рожден ден наскоро и Любо Ненков ме пита, Шайба, какъв подарък искаш да ти подаря? И викам, край, фанах го. Сега го хванах. Викам, Любчо, искам нещо, което да дига от 0 до 100 за по-малко от 4 секунди и половина. И той знаете ли какво ми подари? Кантар! За сметка на това имам и хубав костюм. Между другото, харесва ли костюма ми? Той знаете ли какво каза като го видя? Браво, Шайба, много хубав костюм. Мъжки нямаше ли? Защото така, тук, да знаете, пушенето е забранено за тези, които пушат. Миналата седмица на гости в шоуто беше Бойко Борисов. И му викам, сега, какво правим с пушенето? Пуши ли се или не се пуши? Той каза, до 2012 всичко ще се реши. В момента пушенето е забранено на обществени места, нали така? Аз не се славя като особено интелигентен човек. И попитах Любо, какво е това обществено място? Къде не мога да пуша? Той каза, Шайба, малумнико, обществено място е такова, през което минават повече от 15 различни човека седмично. Доколкото познавам жена ти, ти няма да можеш да си пушиш у вас спалнята, братко. Шком на природа, така да се каже, нали? И обичате ли природата? И аз много обичам природата. Обичам да съм след природата, а Любо Ненков ми казва, Шайба, ти обичаш природата, така ли? Аз викам, да, много обичам. Той казва, това е много странно след всичко, което ти е причинила, приятелю.